Така. Намерили сте монетки на плажа. Има предвид някакви захабени, нещо, които не ви трябват. Не правя реклама на марка вода или каквото и да било. Просто вземете една бутилка с солена вода от морето. Най-обикновена, когато ви попадне. В принцип най-добре е половинка, лесно се преклаща. С малко пясък морски, обикновен пясък. Достатъчната соленост на морската вода в комбинация с една лъжица оцет, може и две по желание, ако искате по-бързо да протече реакцията. Вкарвате монетките в захабените монети, които са почернели, не се виждат, не знам какво точно се случва. Така. И изгледат, не знам дали се вижда тук, чисти, лъскави, почти като нови. Не се вижда явно много добре. И сега ще пробвам да така да ги сложа на слънце. Ето ги вътре как лъщят. Лесен метод за почистване на стари, почернели, захабени монети. Това е от мен. Надявам се да съм ви бил полезен. И всичко добро. До следващия път.